сна и свекръва си живеят заедно, пресна мъже на вада. Ама много мераклик по бизнес от по доминото. И има да някой швалер от Белград. И вие упорно аз замара, мори, айди, иди, вамо, намо, зорта работата, вака и вака. И вая, мори, како че идам, знаеш, ти мене преко една ден ме бараш, мажат, че ме усете, че посумля нещо. Кажи му дека некоя браточетка твоя починала в Белград, мора да одиш на погреб, не е срамота от човеците. Не. Е, ай, че пробвам. И кажу, е, ва, на мажат и вика, мажу вака и вака, браточетка моя починала в Белград, мора да одам на погреб. И вие се нажалил и рекам, вземи и мама со тебе, знаеш, друштво да ти правя, да не можеш сама. И ва, се правя пала два пати, ама що че правя, че аз вземе сега, така вика вие. И тръгнале, що тръгнале. Ва сната и вика, мамо, вака и вака, ни не оиме на погреб, ни чуеме на домино. И добро, лели, така заминали. Ва нищо не е рекла свекръвата. И се врачат сега, поминало се, че поминало, обало поминали и двете. И се врачат по патоти, сната и вика пак, мамо, ни глас, ни трага, нищо не сме да знае, сме си изплакали, биле, сети редови, шо било ги изтераме и готово, виче, да завърши приказката. Снава я за тебе не знам, ами я на 40 дена се вратам. Нямаш такава. Как от грело тази човек от починал, ще починал. Трябва на 40 дена се вратиш, не ли?